Добре дошли в Инвентаризация БГ, сайтът, в който можете лесно, бързо и ефективно да направите инвентаризация на вземания и задължения изцяло онлайн. За да започнете е необходимо само да се регистрирате. След това може да създадете първата си кампания за инвентаризация. Това е началният екран и от този бутон се създава нова кампания. Първата стъпка е попълване на основната информация. В полето на именование посочвате името на кампанията. Например, инвентаризация за 2025 година. В полето организация се въвежда името на организацията, от чието име изпращате кампанията и за която искате да получите потвърждения. От полето стойности имате възможност да изберете дали получателите ще виждат стойностите, които сте въвели за потвърждение. В следващото поле определяте вида на кампанията. От този избор зависи какъв ще бъде текста на имейла, който ще се изпрати до получателите. Ако искате да изпратите кампания от свое име, избирате собствена, а в полето организация трябва да сте попълнили името на вашата организация. Ако сте счетоводна къща и искате да изпратите кампания за ваш клиент, който е заинтересована страна, избирате вид на кампания счетоводна къща. В този случай в полето организация трябва да сте попълнили името на организацията на вашия клиент. При този вид кампания имате възможност да въведете имейл и име на представител на фирмата, за която се изпращат равненията. Ако сте дружество, което се одитира, избирате вид на кампания одитиран. В този случай в полето организация трябва да сте попълнили името на вашата организация. В полетата отдолу задължително трябва да въведете имейл и име на аудитора, който трябва да получи равненията. Ако сте в качеството си на аудитор и искате да изпратите кампания във връзка с одит, избирате вид на кампания аудитор. В този случай в полето организация трябва да сте попълнили името на дружеството, което аудитирате. При този избор задължително в полетата отдолу трябва да въведете имейл и име на представител на аудитираната фирма, например главния счетоводител. В зависимост от избрания вид кампания се появяват опции за изпращане на имейл известия. Ако се избере опцията изпращане на известие при стартиране на кампания, изпращача и заинтересованата страна ще получат имейл, който съдържа прикачен файл с данните, които са изпратени за равнение. Ако се активира опцията изпращане на известие при отговор на писмо, изпращача и заинтересованата страна ще получат имейл с отговора на получателя. Ако се активира опцията изпращане на известие при приключване на кампания, изпращача и заинтересованата страна ще получат имейл, който съдържа файл с резултата от кампанията. При избор на вид на кампания собствена, всички опции за изпращане на имейли са активни и можете да изберете кои да използвате. При останалите видове кампании задължително се изпраща известие при стартиране на кампания, а вие решавате дали да активирате другите. Следващите стъпки са еднакви за всички случаи. За да демонстрираме процеса, ще изберем вид на кампания аудитор. В полето организация въвеждаме името на дружеството, което аудитираме. В случая AVG Group ООД. Тук в полетата ще въведем име и имейл на главния счетоводител на аудитираното дружество и ще активираме опциите за изпращане на имейли, за да може както ние като аудитори, така и главния счетоводител да получаваме известия при отговор на писмо и при приключване на кампанията. След това преминаваме напред. Във втора стъпка се попълват данните, нужни за изпращане на писмата за вземания и задължения към контрагентите. Най-лесният и удобен начин е да изтеглите ето този шаблонен файл, да попълните полетата в него, след което да копирате въведената информация в текстовото поле по-горе. Така изглежда шаблонния файл. Първият ред съдържа имената на колоните, които трябва да се попълнят. В колона имейл се въвежда имейлът, на който ще бъде изпратено писмото. В колона организация се попълва името на организацията, на която се изпраща писмо за потвърждение. На получател може да се въведе името на лице, към което се отправя писмото. В
колона задължения се въвежда сумата на задълженията на изпращача към контрагента, на който изпращаме писмо. Съответно, в колона вземания се въвежда сумата на вземанията на изпращача от контрагента, на който изпращаме писмо. На дата се въвежда датата, за която са актуални тези вземания и задължения. В колона бележка към задълженията, както и бележка към вземанията, може по желание да се въведе списък на фактури или друг текст по ваша преценка. Колоните имейл, организация и дата са задължителни за попълване, а в зависимост от случая въвеждате сума в колоните задължения или вземания, или в двете. Шаблонът може лесно да се попълни, ако използвате аналитична оборотна ведомост на сметките за клиенти и доставчици. Ние ще използваме тази на AVG Group ООД. Изтриват се редовете, по които няма салда, и остават тези с вземания и задължения, които трябва да се потвърдят. Имената на контрагентите се копират в колона организация, а крайните салда в съответните колони за задължения и вземания. След това остава само да се попълнят имейлите, на които контрагентите ще получат писмото за потвърждение. По желание може да се попълни получател, както и бележки. Когато попълните шаблона, трябва да копирате всички данни заедно с заглавията на колоните и да ги поставите в текстовото поле, след което може да преминете напред. Тук има опцията групиране на писмата по организация. Може да я използвате, ако салдата на контрагентите са разбити по фактури. Тогава може да въведете в темплейта за една организация няколко реда, които показват вземания или задължения към нея по отделни фактури. Ако в тази ситуация не изберем групиране, то организацията ще получи отделни имейли за потвърждение с данните от всеки един ред. Ако изберем групиране, това ще обедини всички редове в един, ще сметне каква е общата стойност на вземанията или задълженията и ще обобщи всички бележки в една. По този начин контрагента ще получи един имейл с общата сума на своите вземания и задължения. В трета стъпка преглеждате въведените данни и ако няма нужда от корекции, избирате Финал. В нов прозорец се визуализира цялата информация за създадената кампания. В момента нейният статус е в изчакване. Ако по някаква причина искате да отмените тази кампания, избирате бутона Отмяна. Ако искате веднага да изпратите писмата за потвърждение от тази кампания, избирате бутона Изпращане. След секунди, организациите от списъка, на които изпращаме потвърждение, получават имейл. Ето така изглежда имейла, който контрагентите получават. Имаме наименование – инвентаризация на вземанията и задълженията между AVG Group и Green Planet. Имаме получател, ако сме го въвели. Кой е изпратил заявката? Това е името на лицето, което се е регистрирало в системата. В качеството на какъв изпраща заявката? Зависи от вида на кампанията, която сме избрали. Лице за контакти, ако сме посочили. Относно инвентаризация за 2025 година. Това е наименованието, което сме въвели. Потвърждението може да направят на следния адрес. Кликат на този линк и се отваря прозорец, в който се вижда какво е попълнено от наша страна. Ако сме избрали опцията Видими стойности. В случая сме попълнили, че AVG Group има вземане от Green Planet на стойност 3500 по следните фактури. Тук отдолу вече могат да дадат своя отговор. Въвеждат име, длъжност и на вземане или задължение това, което е според тях в техните отчети. Ето какво е посочила организацията в потвърдителното писмо. Според нейните отчети, AVG Group има вземане от Green Planet на стойност 3000 лева, както и задължение на стойност 200 лева. В бележката отдолу е посочено по кои фактури са тези вземания и задължения. Както виждате, имаме разлика в потвърждението, тъй като ние сме посочили вземане на стойност 3500 и след малко ще видите къде излиза тази разлика.
Когато организацията е попълнила всичко в потвърдителното писмо, слага отметката на "Запознат съм с политиката за поверителност" и избира бутона "Потвърждение", след което излиза съобщение, че потвърждението е изпратено успешно. Когато контрагента изпрати своето потвърждение, изпращачът и заинтересованата страна, в нашия случай одитора и главния счетоводител, получават имейл с отговора на писмото. В имейла ясно са показани попълнените данни, датата на отговора, името и длъжността на лицето, което е потвърдило, както и въведените от него стойности за вземания и задължения. Освен това се виждат и първоначално изпратените данни за сравнение, така че веднага може да се установи дали има разлики между подадената и потвърдената информация. За да направите преглед на създадените кампании, влизате в меню "Кампании". Тук се вижда списък на кампаниите, както и какъв е техния статус. Статусът показва дали кампанията е в изчакване, дали е изпратена, дали е приключена или е отменена. За да прегледате получените потвърждения, трябва да влезнете в самата кампания. В таблицата отдолу може да видите дали има потвърждения, какви са те и дали има разлики. От бутона за настройки, чрез издърпване може да подредите колоните както желаете, а от бутона за експортиране може да съхраните информацията от таблицата на вашия компютър. Когато получите нужните потвърждения, приключвате кампанията и това автоматично ще промени нейния статус от изпратена на приключена. В меню "Кампании" се вижда колко кампании са подготвени, т.е. в изчакване да бъдат изпратени, и колко са изпратените. Тук се вижда също и колко имейла за потвърждение може още да се изпратят в зависимост от пакета, който се използва. При регистрация получавате безплатно 50 имейла, които да изпратите. След като ги използвате, можете лесно да закупите допълнителни от меню "Плащания". Избирате ново плащане и оттам пакета, който желаете да закупите. Както виждате, с Инвентаризация БГ може лесно да автоматизирате процеса на инвентаризация на вземания и задължения, без да се налага да губите време в досадните задачи като писане на потвърдителни писма, попълване на данни, изпращане на всеки контрагент по-отделно, а в последствие и прегледа на всички тези писма, както и тяхното документиране и архивиране. Всичко това вече е възможно само с няколко клика. Регистрирайте се днес в Инвентаризация БГ и се убедете сами.